Пореден кървав атентат в Истанбул. Най-малко 11 души загинаха, близо 40 са ранени при експлозия, насочена срещу полицейски автобус в централната част на града. За сега никой не е поел отговорност за нападението. Автобусът с полицаи преминавал през оживена градска част, когато край него се взривила кола-бомба. Загинали са 7 полицаи и 4 цивилни граждани. Чухме експлозия. Бомбата се взриви точно когато полицейски автобус минаваше. Беше кола претъпкана с експлозиви. Чакаше ето там. Експлозията е станала в непосредствена близост до натоварена спирка на метрото, която в този момент е била затворена от съображения за сигурност. Университетът на Истанбул, който също се намира наблизо, отложи изпитите на студентите. За ужаса разказва наш сънародник. Към 9 часа се събудих аз с мощен взрив и помислих, че става земетресение. Това понеже е бил взрив. Като чух, отидох до мястото и имаше ранение много. Аз всеки ден минавах от този булевард към университета и вече е много трудно въобще. Шокиращо. Силата на взрива е била толкова голяма, че автобусът буквално се е преобърнал. Ние имаме мъченици. Сърцата ни кървят за тях. Но всичко си има цена. Тази борба ще продължи до края на света. Борбата ни срещу тероризма няма да спре. Бомбата е нанесла щети и на съседните сгради, както и на паркираните наблизо автомобили. На една от снимките от турските медии се вижда и кола с българска регистрация. От Министерството на външните работи обаче уточниха, че при атентата няма пострадали наши сънародници.